Махна ли са пак? Да, чакай. Натисни тази камерата. Аха. Ма снимай, натисни. Може да викаш на Боля. Къде е? Кой е за камерата? Копчето едно снимка ще правиш да почне да снимам един път. Ще играме с двойни колко. Не са пускали с повече тето. Има двойно люшкане като тук. О, направя те. Зателюшна ли хубаво? А? Зателюшна ли така хубаво? А, не. Кефе? Не. Баби. Кога друг път са люшна така? Не, като ме няма. Айде бягай там зад, така. Какво сега са бутам, те? Ама не, ти трябва да държиш, май само О, нищо да не държи, ако иска. Ти като виснеш, тук ще наместиш коня. Тя стъпи долу на това. Сега да и наместа. Айде, Божо, туркай се. Късно е тази Няма вече. отпусни ръцете. Отпусни ги. Стегнал съм много. Е, това е. Добре, пускам. Ихи, как ме стреля, Джеронимо! Тежък не мога. Голямо каян. Дръж се! С краката пролитай малко и се обърнеш напред. Натам. Завърти се. Да, даже като е тежък, по-не се лака. Омата, това. Пари.